днеска ще играя с моя приятел Понър, ама този път е от друг акаунт. Ето го, Здравейте. скина му. Здравейте, аз се Да, казвам. Той се казва ето лол вече. Понър, какво да правим сега? Хей, ти с Понър, бе! Чекай. И вижте, аз тук съм админ. Окей. Аз бях админ, ама сега съм на такъв мод. Петри, ще можеш ли да направиш да е светло? Много е тъмно. Добре, Петри. Петри, Да. можеш ли да ми дадеш? Кажи къде? Не. Лопата. Чакай, нямам право сега. Чакай. Направо изчакай. Ти... Виж ли сега каква магия ще направи? Word Edit. Имам го, защото съм такъв. И да. Ти ми харесва. Да, сега направи тази страна и после покрива. Покрива не знам как се прави с магия. Да. С магия. С Word Edit. Ама поне знам страници. И те си имаха команда, ама каква беше, не знам аз за те. И готово. Сега покрива. Как? Шпром, но който стане. Искам да го направя като ПВ. Чакай, по-бързо да дада. Set bed rock. Успях! Да, стана! Сега с мечове. Не, чакай, ние още няма се бием, чакай. Ето. Той се боня той. Хей, не! Махай се! Хей! Тук ще съм някъде лава, както знаете, Що? се правят ПВП-та. Те се прави принцип. Те. Те беше, не знаете. Тук. Те. Помощ! Точно, ай, гъгъл Вече мря. нямам нищо. Окей, телеп. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ай, чао. Хей! Давай. Тъмно е! Светло! Не има поне, че ти е тъмно. Тогава си купи лампа. Как? С въшки. Той виж, мога да виждам. Да. Много е тъмно. Още не е готово. Ай, ти сега. Лампи. Не сложи факли. Не, бе! Тук. Защото пак ще трябва да се връщам. Как се казва, що имам? Glowstone. И бинго, успях. Вау, Петри, как го направи? Чакай, тук ще слага. Къде ще това? Къде, бе? Чакай направо. Иху, ще мра. Къде? Тук. Чакай, покажа твой екран, де? На мен е още много. Офай, ти ще сега. Не виждам нищо. Аз не виждам много работи, ама... Направи поне да е светло. Гледайте. Да, това сега го може. Само гледайте сега. Ей! Ай, оправих те сега. Искам да тук да се махна. Ще се махнеш, ама клад, което като не беше. Защо не мога да се става? Що
защото е едно специално нещо. Чакай. А. Тей. Ти внимай да не мреш там. Нищо не е. Мога тук да скачам, виж? Тей и Пау! тут. Ох, чакайте, че тук с едно повече съм. Опа, виж? Там, чакай, ще виж там. Даже ме забие ли? Просто не разбирали, бе! Але, ти си слабак и момичетата удрят. Ай, тихо, ще да Момичета навън не знам ли че. Ей, Ай, тихо, бе! да, става. И сега, О, 2 секунди. В Живко, стали само 2 секунди, че правя тук клип. Какво? Стали само за 2 секунди да ти затворя, че тук правя клип. Добре. Да, с едно мое фара, стали? Добре. Ай, После ми звъни. ай, чао, не ме интересува. Тей. Албе! Хм, Какво ще ми стана? тей. Стоби! Не мри! Тъп, не. Що става? Ами ай, ти си като... Не прави нищо, не ме те потвай. Аз сам ще дойда. Не искам. Искам аз да намеря това място. О, тей, ма кефи, тей. Сега. Тей. Я да видим. Намерих къщата. Нещо липсва тук. Врата. Какво липсва? Кучета! Какви ги говоря доста така? Има кон! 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 Никога не си виждал кона. Ще направя едно нещо направо. Томи, ще можеш да дойдеш при мене? Чакай направо. Ето, Тей. ево ми погледнете. 2 минутки, сега идваме. Тук сме вече. Давайте ние сме по-сме така. Ами боже, още не. Боже, човек. Чао, че дразниш? Чакай, как Ще вижте? дадеш ли седалка? Искам да се качвам на кон. Ти отдолу за кого направили? Чудо. Не, нещо стана. Или? Където ме обича. Не, и отдолу трябваше. Чакай, че го... Слушала. Правя го! Само ела и после ще отивай. Ама чеки. Не, тук ти... Тук и тук Дадеш ли трябва да... седалка, искам да се качвам на коня. Да, ти... И да чакам. 2 минутки. Само е тук да сла. Тей. Не, тут ми трябва много ясно. Боже, ми.
Да. Ти как беше, а? Само е лай по-шучой. Да. А те сега. Лик. Ще дойдеш му къде ти се тон. Чакай, бе. А да мога да чакам. Можеш. 2 минутки. Сет, лик. А не мога да те чакам. Еле по-ще махай. Какъв ти е проблем? Тук виждам, да. Дай ми седалка. Не Закон. искам съм тук. Не искам. А можеш сам да се махнеш. Къде е? Не виждам. Тук може да пашите. Аз ще го запълня после, ама... как беше? А, да. Дана. Идвам конят ми. Чакай ме. Ти глупост съм, правиш ама нищо. Чакайте. Да. Какво? Коня ще обслужа къщата ми. Аз мога ти създам безплатно. Как? С магия и марак. Как? Благодаря. Ти после пак ще можеш ли да ме направиш? Чакай. Кон? Хора, какво беше ти в момента? Кое? Ти? Как го направих? Вау. То ми после пак ще можеш. Гледай. То Вау! телепортирайте ме. Файн. Конят ми. Не трябва. Да знам. Искаш ли още ето? Не. Ето. О, не искам. От друга рушики трябва, нямаше ги. Ще им дадеш ли яйца и яйце на кон? Защо? А, дай. Аз ще го направя, не мога ти дам. Ама аз ще се качвам. Да. Добре. И аз ще го кръстя моя, както и аз не знам. Ще направим блока не за теб и за мен. Да. Чакай, червено. Това и ще го правя. Опа. Томи? А, Къде къде си? Пей. Да. Да. Ай сега, тук съм пропуснал. Ето го, да. Знанието на България. Ние Ето, учиме България. как беше? Как си Айде България? го малко. Не знам в кой в кой сървър беше, не знам, те имаше и те надолу. Не, грешно е. Как е гласомота? Вас се спалиш? Хай тихо е! Тук не съм ти немец. Ще направи, че... Кенефа. Не се казва той яда. Защо не отиваш? Извинявай, О, някаква. но виж кой готино. Ти ги върша? Дай да знам. Я да знам. Знам. И това е какво?
О, хората, тостка от качалката. Не, аз съм пил лакия. Да, тостка с пиянтка. Той да не пил тостка уиски. Той пил лакията. Капада на змията като някакъв... Че не се знае кой е той. Кой си човек? Той не знае дори как се казвате. Аз се казвам лакията на мама и на майка ми. Аз да не знам как се казвам. Ви те казвам животното на майка ми? Не, се казваш, аз съм... Кенефа. Да. Да, но... Оф, ти не смешно вече. Он ми беше малко, ама ти сега тук не. Дай ми пияната. То ще го направя вече. Бам! Чакайте те. Аз тук като го направя и свършвам клипа. Що? Те, другия път пак можем да го направя. Ти се скача просто хора! Вече не знам какво да му кажам. Пишете поне какво да му кажам. Тъстка, че се смее като някакво краси. Падна от Марс. О, хора, и гад смешния. Върсваш се краката? Слага с краката в копата, той тос откачил. Падна от Марсе. Да. Аз ще го. Туската е падна от Марса, аз кога го направя? Това ще покачено. Какво? Зомбите се чуват, ама няма. Аз те ще направя. Тук го направя и спирам вече клипа и другия път пак ще го покажа. Ако тогава вече съм пак админ. Да, Щот и да съм от същата работа. това Аз пак игра като админ. ли? Казва се на Виви! Джигаги. Оф, хора. Пишете доста влек какво да му каза да спре да... Офай, тихо е! Пил съм лакия и да не те газя. Не, това се... Ела, миле, ела. Ето ме. Я Той тъстка циганен. Да. Гад, пишете само какво да му кажа на тъстка, че да спре, че го направи вече не вади. Лакия. Ето вижте, те го направих. Знам, ето да И ако ви харесва, елате да се ще ви да... IP-то, извиняйте, не мога да ви го дам, защото IP, винаги оня като рестартни такова сървъра и IP-то винаги се сменя и зато ако ви окажа, някой път няма да поработи. И то, аз докато ви окача, той вече няма работи IP. Хората, извинявайте, че се правих на маняк. И аз се казвам... Как се казва? Чек, той просто не знае дори името. Ето е мене! Как изглеждам? Плюсно лакия. Файн. Ай, хора, чао до другия път. Не! Ай, чао. Чао.